Следствие на това тялото спира да произвежда тестостерон. Здравейте, аз съм Вик и днес ще си говорим по тема, която наистина много искахте да видите и смятам, че определено бих могъл да бъда полезен за вас. Именно след цикълната терапия. Какво представлява след цикълна терапия? Защо се прави? Как се прави? Какви медикаменти? Какви добавки се използват? Нека да обясним базово какво се случва в тялото, когато вземем стероиди. Взимаш екзогенен андрогенен хормон, по естество липид, с анаболни и андрогенни свойства. Хипоталамуса го засича. Хипофизата спира да отделя лютеиназиращ хормон. Следствие на това тялото спира да произвежда тестостерон. Тялото също така спира да отделя фоликулостимулиращ хормон, следствие на което спираме да произвеждаме живи сперматозоиди. В момента, в който караш външно хормони, екзогенния прием тотално изключва тестисите и спира собствената ендогенна стероидогенеза. Така че нещо, което трябва да направим за качествена следцикълна терапия, е да помислим за нашето тяло още преди изобщо да се е наложило да го възстановяваме. Как се случва това нещо? Има няколко варианта. Най-ефикасният е човешки хорионичен гонадотропин, HCG. Прегнил чебате, само че прегнил вече не се произвежда и прегнила съответно най-вероятно ще е фалшив. Затова просто вземете някакъв друг хорионичен гонадотропин. Това е идеята. Хорионичен гонадотропин е мимик на лютеиназиращия хормон. Той ще кара тестисите да произвеждат собствен тестостерон, докато взимате външен. Когато тестисите са стимулирани, лайдиковите рецептори няма как да станат клетки, няма как да заспят, няма как да станат нерецептивни и да се изключат и намалят драстично риска да останете завинаги на TRT, защото е напълно възможно от един много лек минимален цикъл с 250 тест на седмица, напълно възможно да останете цял живот без деца и цял живот на TRT. Въпрос на генетика. Много е важно също така да отбележим, че ако цикъл е по-дълъг, ако се използва 19 нор деривати, е добра идея да се използва HMG, менотропин. Но HMG-то наистина внимателно и с лекарски контрол не е нещо, което правите на собствена глава. Той е мимик на фоликулостимулиращия хормон и кара тестисите да произвеждат сперматозоиди. Иначе казано индуцира сперматогенеза по време на екзогенен прием на андрогени, по време на потисната хипоталамус хипофиза тестикуларна ос. Сега, прегнилчето няма място в самата следцикълна терапия. То е част от цикъла. Държи тестисите активни, за да може после, когато се опитаме да ги събудим с кломифен или енкломифен, те вече да са събудени, да работят и единствената работа на този кломифен или енкломифен е да свърже мозъка с тях и да ги накара да работят. Но, ако не взимате прегнил по време на цикъла и минете само на кломифен, първо трябва да се събудят тестисите, после трябва да се свърже оста, после трябва да се задейства оста. Доколкото, ако взимате, остават само последните две стъпки, защото първата е предварително изпълнена. И най-важното, което е, нивата на естроген, нивата на ДЕА, нивата на тестостерон ще са по-оптимални, ако взимате HCG, защото по време на цикъл, когато тестисите работят и е по-висок интратестикуларния тестостерон, се получава една доста по-сходна до хомеостаза обстановка в ендокринната ни система. Въпреки че е далеч от това, което идеално би било да бъдем натурални, е по-добре от нищо. Сега, относно самата следцикълна терапия. Има 3 компонента. Номер 1. Медикаменти. Кломифен или още по-добре енкломифен. Също така, въпреки че не е от кое знае по-голямо значение, но има синергично действие, някой естрадиол бета рецептор антагонист. Може би добра идея е Нолвадекс, ако имате парите, или тамоксифен. Еднакво активно вещество, различно качество на суровината. Сега, от към медикаменти най-често това е. От към добавки обаче. Имаме нужда от добавки, защото за да накараме тестисите да работят, първо трябва да вземем неща, които дават на тялото необходимите градивни частици, от които да произведе тестостерон. Трябва да вземем неща, които карат самите рецептори в тестисите да са по-рецептивни. Трябва да вземем неща, които карат цялостно тялото да работи по-добре и имат антиоксидативен ефект. Какви са тези неща? Витамин С, витамини от Б групата, със сигурност цинк, със сигурност магнезии, някои адаптогени, хубаво е да е повече от един, хубаво е може би нещо като шваган да се добави. Такива неща и много, много важно и подценявано селен. Селенът има ключова роля в продуктите на сперматозоиди. Добре да викна, това са толкова много добавки, защото реално са доста добавки. Откъде да вземем всичко по-отделно? В какви дози да го пием? Няма ли да ми излезе много скъпо? Не, няма да ти излезе много скъпо, понеже имаш добавката TestUp. Тук се съдържа всичко.
Обръщаме етикетчето да прочита, да не ви подведа. Трибулус, витамин B6, B9, B12, витамин С, D3. D3 е очевидно, че е важно. Може би не през лятото, но през цялото останало време със сигурност. Витамин Е, витамин К2, магнезий, бисглицинат. Най-ефикасната за нашите цели форма. Цинк, 50 мг, мъжка доза и селен, 200 микрограма. Тук има 90% от всички възможни доказано ефективни добавки, които ще ви помогнат да се възстановите след цикъл. На едно място е. Няма нужда да купувате 12 опаковки с добавки и да ги мешате. И дозата е прекрасна за възстановяване от цикъл. Пълната дневна доза е достатъчна. Това към комифен и енкомифен или тамоксифен или новадекс, като добавка, като допълнение, ще направи чисто от външен прием на добавки и препарати една много хубава завършена картина и всъщност това е добавка, която съм давал на мои клиенти, когато е трябвало да излизат от цикъл. Всъщност, колко? Двама, и то последната седмица. Ще видим какви са резултатите. За сега момчетата се чувстват добре. От тук нататък, какво правим? Хранене. Много важно. Висок прием на животински мазнини и да не режем въглехидрати. Защото въглехидратите ще намалят кортизола. Когато имаме много холестерол, и този холестерол не се преобразува ефикасно в тестостерон, защото още не се е индуцирала качествена, пълна ендогенна стероидогенеза, той се превръща в кортизол, не в тестостерон. В кортизол. Въглехидратите намалят този процес. Животинските мазнини, те съдържат холестерол, който не трябва да произведем тестостерон. И протеин, за да избегнем катаболизъм. Как да тренираме след цикълна терапия? Базови, тежки упражнения, без откази. Никакви откази. Възможно най-базовите многоставени неща, непрекалено дълги тренировки, без отказ. Накратко, по време на цикъл, човешки хроничен гонотропин. По принцип, това, което се използва като доза е 2 пъти по 250 или 2 пъти по 375 единици в седмицата, зависи. Консултирайте се с вашия ендокринолог. За тамоксифен много зависи от цикъла, също и за комифена. При по-лек цикъл, при повечето хора, 10 дни на 50 мг комифен с 20 тамоксифен и после още 5 на 25 мг комифен с 10 тамоксифен е достатъчно. Но това е много обща схема. Без конкретни изследвания и без лекарско предписание не е редно да я следвате сляпо. Това е просто скелето, от което изхождаме. От тук нататък на база на това дигаме или сваляме дозите. Наистина това има много голямо приложение в след-цикълната ви терапия, защото ще подкрепи цялостно организма, не само самите тестиси и хипоталамус хипофизиотестикуларна ос. И съответно, ако сте били тъпи и сте използвали 19 нор деривати, като дека, като трен, със сигурност 15-дневна терапия няма да ви свърши работа, няма как да се оправи толкова бързо. Обаче пренабрегвания факт, който всеки поради някаква причина забравя да отчете, препаратите, които взимате, имат полуживот. Ти не можеш да изкараш 3 месеца на тестостеронен антат и 2 седмици след цикъла да почнеш терапия. Не става. Защото трябва да минат 4 живота на енантата. Това са 28 дни. Тоест ти ако последния месец на цикъла си взимала енантат, не можеш да очакваш да започнеш след цикълна терапия и тя да проработи 2 седмици след като си прекратил прием, защото тестостерон още е в кръвта. Той активно потиска оста, която ти се опитваш да събудиш. Най-разумният подход. Минавате на пропионат последния месец от цикъла, докато сте на пропионат, енантата се изчиства, спирате после пропионата, той се маха за 4-5 дни от кръвта и минавате на след цикълна терапия веднага. Като по този начин имате възможността да направите така наречената пирамида. Ако сте взимали по 500 енантат на седмица, като минете на пропионат, може да направите 300, 300, 200, 150. Да няма голям краш надолу, защото ако от 500 минете на 0, ще се чувствате като гранула. Еминем, приятно ми е. Да, реално това е. Начинът по който работи комифена е много интересен. Той лъже мозъка, че няма естроген. Мозъка казва, не, трябва ни естроген, откъде да си го набавим? Как се случва появата на естроген в мъжкото тяло? Ароматаза. Какво прави ароматазата? Свързва се с тестостерона, за да произведе естроген. Мозък какво си мисли? Че няма естроген. Какво прави? Помпа лутеиназиращ и фоликулостимулиращ хормон, за да накара тялото да има повече тестостерон, за да си произведе естроген. Реално го залъгваме. Проблема с следцикълните терапии е, че са токсични. Те са невротоксични. Това е вредно за вашето здраве. Следцикълната терапия не е терапия от рода на да отидеш на масаж.
Това е нещо, което трябва да ти възстанови най-финно калибрираната система в организма по изключително нефин и груб начин. Така че се едно да пуснем девствено момиче на Джони Синс. Ще боли. Същата е схемата тук, но когато не сте професионалисти, когато не си изкарвате от това хляба, трябва да спирате и трябва да се възстановявате, така че няма я опцията да си покатетирате цял живот, че ще умрете много рано, ще не знаете какво правите. Аз бях Вик, надявам се това ви беше приятно, полезно, информативно и да ви хареса.